Ние не можем да бъдем нищо повече от някакъв вид утеха, лична утеха за провалите на обществото си. Без участие в управлението ние не можем да бъдем което сме, защото сме партия на костовистите в България. Този термин се появи благодарение на управлението на нас. Ако през 95, 96 и 97 година Иван Костов и екипът му, вместо да се занимават с консолидация на дясното и на опозицията в България, се бяха занимавали с драскане на хора, които са им антипатични от списъци. В резултат на което бяха останали и тогава в опозиция, днес не само България ще да е безкрайно по-изостанала и по-бедна държава, но просто нямаше да има костовисти, което ще бъде забравено. Аз, когато ме избирахте за председател, казах, че по въпроса за коалиционната политика и консолидацията на десницата не съм излязъл да събирам аплодисменти. Между другото, тогава беше лесно да събират аплодисменти, сега е по-трудно, само че не съм забравил какво съм казал. Казах, че ако е нужно да се конфронтирам с вас по тази тема, ще го направя. Направих го преди няколко дена на Варна, правих го днес пред вас. Реформаторският блок е решение на всички рискове и проблеми, за които говорих сега. Цената е висока, но рисковете и проблемите са огромни. Решение на укрепването на по-лесен фалшив модел в българската политика. Защото обединява, както каза господин Пеев, ако се не лъжа, обединява избирателите, които не приемат този фалшив модел. Защото създава възможност да се върнат хората, които гласуваха за ГЕРБ, за да не се върнат комунистите на власт. Дава им избор, те направиха този избор с бюлетината на ГЕРБ по една единствена причина, че не видяха трета алтернатива. Дава избор обаче и на хората, които отидоха и гласуваха за БСП, защото Борисов бил диктатор и навържава принципите на пазарната икономика и на демокрацията. Те направиха този ход, защото не видяха десница, която може да спре Борисов от нов мандат като министър-председател. Дава избор на хората, които останаха вкъщи, убедени от пропагандата, в голяма степен и от поведението на малките десни партии, че нито една от тях няма да влезе в парламента и не си струва да си загубиш гласа. Общия брой на избирателите на партията от реформаторска епоха по 400 000. Общия брой на хората, чието гласове бяха погубени, защото го нямаше около 1 милион души. Ние излизаме в момента на борба за този 1 милион и затова твърдението, че излизаме на борба за първото място, изобщо не е голословно. В българската политика днес има две големи партии. Ако между тях има общо, освен зависимостите, които ги правят неавтентични представители на електората си, е, че те са изключително некомпетентни, персонално изключително слаби. Вие виждате нивото на дебата в българския парламент, е трагично. Напълно неспособни да решат проблемите на България и с твърд електорат от далеч под 1 милион души. Далеч над 1 милион души е това, което тези бандити си разделят благодарение на нашето въздействие. Няма да допуснем повече да има хора, които да гласуват за мафиотска партия, защото не виждат алтернатива. И когато казвам това, знам, че в реформаторския блок има проблеми, знам, че има напрежение, знам, че има хора, които не харесваме и никога няма да харесваме. Знам, че има хора, на които не можем да се доверим. Бога ми такива хора е имало и в демократите силна България. Често пъти предателствата идват от най-близките, а не от тези, които с принцип разгледаш. Така че ако изпаднем в параноя, ако изпаднем в предварително търсене на бъдещия предател и в предварително отхвърляне на съюзници, сме по сигурния път за никъде. Сигурен път, който ще ни доведе до там днешните 100 000 гласа да ги коментираме като успех в предходни избори.
И факта, че днес имаме представителство в Европейския парламент, след по-малко от година да го коментираме в минало време. Отговорността това да не се случи е на националното ръководство на Демократия и Силна България, тя се олицетворява от мен. Обвинявайте ме за всички компромиси по пътя, но аз нося отговорност Демократия и Силна България да не затъне, а да запази присъствието си в Европейския парламент, да увеличи присъствието си в местната власт, да се върне в парламент и да стигне до управление. Победа! Какво е решението на проблемите с реформаторския блок, защото те са много и рисковете и капаните пред него са много? Виждате, че ни атакуват защо сме против ГЕРБ и слугуваме и на БСП и ДПС, а от друга страна ни упрекват, че сме патерица на ГЕРБ. Виждате, че ни обвиняват, че сме нищо повече от старата десница и същевременно, че не сме били десни. Обвиняват ни, че сме нищо повече от механичен сбор на провалили се партии, а същевременно ни обвиняват, че отдаваме част от партийния си суверенитет на една много силна гражданска група. Това показва, че сме на прав път и че този път е много тесен и странен. Ходим по острието на бръснача в буквалния смисъл на думата и не мисля, че в днешната българска политика има друг вариант. Толкова е тежка ситуация, толкова са могъщи силите, които ни ударят и ни притискат, които искат да пазне на днешното статукво, че острието на бръснача е единствения достоен и единствения полезен. За да можем да го извървим, е нужна много смелост. Нужна е убеденост, че сме прави и абсолютна категоричност. Част от смелостта и категоричността е да привлечеш съюзници, в които не си 100% убеден и да ги водиш толкова силно, че в крайна сметка, макар с тях да няма никакво съмнение за посока. Това е задачата на ДСБ. Това е задачата на лидерството от 21 век, за което говорих, когато ме избирате. Лидерството от 21 век прилича повече на ролята на овчарското куче, отколкото на ролята на овчаря. Трябва да обикаляме, трябва да ги събираме, трябва често пъти да бъдем най-отзад, а не най-отпред. Трябва често пъти да бъдем вътре, а не някъде, където се виждаме в момента. Всеки ден трябва да помагаме на този процес да бъдем заедно и да помагаме най-вече на това, колкото и голямия разнородна да е групата, тя да държи вярната посока. Трябва да бъдем изключително смели, трябва да бъдем обаче изключително внимателни, прецизни, с много трезва оценка на силите си. Има нещо, което ме прави оптимист и с това ще завърши изказването си пред вас. Ще се върна преди началото на това изказване на времето. Ще се върна в предизборната кампания за изборите през 2013 година. Тръгнахме на тази кампания почти облечени след разпада на синята коалиция от 15 май 2012 година. В момента, в който се видя шанс да преодолеем този разпад на дясно. Тук това е разкова, никой не може да обвини този път ДСБ, че не се е борил за единство и консолидация. Нашите усилия бяха видими и непобедими. Когато се видя шанс те да успеят поне частично и да имаме макар и малко парламентарно присъствие, получихме следващи удари. И Бога ми ще си кажа честно пред вас, но на 1 април 2013 година, аз вече бях загубил вяра, че ще стана депутат в това народно събрание. Тоест, че ще има изобщо представителство на десниците, не ставаше дума за мен, разбира се. От 1 април до 12 май, в продължение на месец и половина, ние водихме безнадежна кампания, като я водихме с отчаяна смелост за всеки глас. Абсолютно неуморно, с много ясна, както казах, преценка на това колко сме слаби и колко изчистени трябва да бъдат посланията ни, за да стигнат до някакво. Водихме човек по човек и по социологическите данни, с които работеше щаба, ние постигнахме максимума, като увеличихме подкрепата от около 80 на 103 хиляди гласа, т.е. с над една четвърт от началния резултат. Това естествено не стигна. Обръщам се към вас обаче с една много конкретна молба. Нека смелостта, енергията и професионализма, които успяхме да проявим пред лицето на
очевидната загуба, да ги вложим в нещо позитивно и да вървим с тях към победа. Благодаря ви.